Добър вечер, госпожи и господа! Тази вечер ще видите фолклорния спектакъл "И живее в нас духът" – пътуване през българския фолклор, организиран от Народно читалище Васил Левски 1927 година. Този спектакъл е създаден през 2022 година, финансиран от Национален фонд "Култура". Тази година по проект към Националния план за възстановяване и устойчивост той отново е одобрен и е представен на 7 март в село Брестник, Пловдивско. Тази вечер ще бъде представен и в град Калофер, тук пред вас, с участници Народно читалище Васил Левски 1900 година, село Войнягово, Народно читалище Свети Кирил и Методий, град Баня, Народно читалище Христо Ботев 1928, село Столетово, Народно читалище Васил Левски 1927, квартал Сушица. И младите таланти Диана Гатева и Крисия Кръстева. Пожелавам приятни минути с нашата програма. Странно нещо е животът. Минава през нас и ние през него, като бурно море. Носи ни накъдето си поиска, докато ние си мислим, че от нас нещичко зависи. В моменти на безпътица, когато не знаем на къде ни водят вълните на живота, трябва да си спомним за нашите прадеди, за силата на техния дух, да осъзнаем, че силата е в нашите корени, защото заедно с историята, вярата и езика, традициите са това, което ни прави българи. Днес е голям празник – Димитров ден. На този ден българина удря чертата, за да види през годината какво е спечелил, какво е притурил, иска ли още. Бях на сватба в село Войнягово, като заиграха сини фирни носи, как са полюшкат, пиндарите как им са друсат, и скитки на главите. Чудо! Кой пък та вятър занеси във Войнягово? Ама и аз съм виждал Войняговки, като се наперат, като заиграят. Абе същи чурбачи играят. Ама хората им такива и вие, по-инакви, не са като нашите. Само там във Войнягово ги играят такива. Ама, ние за тях говорим, те вече са наредили. Нека да ги погледаме. Ай! Видя ли им играта? Видя ли, ама аз не го я разправям. Защото съм цял фолклорист и ги разбирам тия работи. Фолклорист си ти, колкото съм аз пилотист. Фолклорист съм аз, фолклорист съм. Мен най-ми на сърце Варненска област. Те там имат един танц, варненски танц, играят по тежко, стегнато и като пък заштракат с едни лъжици.
Една девойка, казва се Диана Гатева. Ма тя още от малка е на музикалната сцена. През годините работеше упорито и резултатите са на лице. Сега тя ще ни изпълни няколко народни песни, а ние нека да й се порадваме. Айде да я чуем. Оферци, какво правят с гайдите? И калоферки с песните, знам ги аз, не от вчера. Ами, Крисия Кръстева да изпее една песен, с която ще ни принесе в красивата Родопа планина. Айде да я чуем. Нека да я чуем. Колко хубаво играят. Стой и гледай само. Ако се зажениш,
щях да стана и аз, ама ти ма спря. Ай, ни наиграл са. Ти от 9 таса цена, маля се да се фащаш да играеш. Иди го наточи, пък ще видиш сега как играят ръченица. Не ги ли познат? Това са жените на Сушица. Ами те са зер, ма верно, че са те, ама аз на кой разправям, че са те, ти не били те. Ама те са бе, те същите са. И похарчи ми 200-300 жълтици. Не ми жално за жълтици, малемо. Не ми жално за жълтици, малемо. Тръгнала е Рома мома през гора зелена. А след нея Стоянов час меден кавал свири. Роме, моме, Роме, моме, лакай, моме, изгорях за тебе. И сега ще заиграят танцорките на град Баня. Те умеят пиренство, ми стани до тях, ванни са да ги изпъстриш и само та са двириш. Нали знаеш дядо Добри? Да. Лятото по жътва проводил най-малката си снаха да жени. И кога вечерта отишъл да я прибира, нивата цяла целиничка, а пък снахата цял ден са търкаля по цянци.
Благодаря ви за аплодисментите. Те са признателност и най-добрата оценка за тези прекрасни деца, които изнесаха този спектакъл за вас. Но за да се научат, особено значение имат и техните ръководители. Като Гинка Тодорова, квартал Сушица. Мария Василева, Баня. Теодора Трифанова, Войнягова. Стоянка Василева, Стоветово. И разбира се, домакините Нано, Чол, Панов. Да са ни живи и здрави. Те са наследили от нашите бащи, майки, баби и дядовци